Здравейте! Аз съм Десислава Василева и съм създател на ученическия проект Работилница за репортери, който българският евродепутат Ева Майдел подкрепя вече трета поредна година. Нашата кауза е да откриваме таланти и да помагаме развитието на техния потенциал. Кани госпожа Майдел да стане патрон на Работилница за репортери с идеята да е още по-мотивира за участниците, когато знаят, че ще получат вниманието на един млад и успешен български политик, а тя веднага прие. И така вече трета година Ева Майдел следи изявите и творчеството на учениците и предостави голямата награда в конкурса посещение на Европейския парламент. Вярвам, че работата на един добър политик не се изчерпва само с изпълнението на служебните му задължения. Според мен ролята му е да дава добър пример, да се ангажира с каузи, да вдъхновява младите, да насърчава изявата на най-доброто и да стимулира създаването на по-стойностна обществена среда, в която ценностите, трудът, градивната амбиция и сътрудничеството имат значение и водят до видим напредък. Променят съдби. Такава е за мен и екипът на работилница за репортери Ева Майдел, а и за много от хората, учениците, родителите, които тя докосна по време на нашето партньорство. Именно такива хора трябва да бъдат подкрепени.